Satisfactory. Не! Гънтър, не! Гънтър, не! Не, Гънтър! Не, Гънтър! Не влизай вътре! Гънтър, не влизай! Не го гледай! Step away from the light! Step away! Ники не си притъшък с мен, чуш. Защо? Не си притъшък, чуш ли, Николай? Окей, ела. Аз не те чакам. Да, усетих. Окей. Значи сега, виж сега. Влизаш вътре и се отпускаш. Ще дай тръсти. Да, влизаш вътре и се отпускаш, давай. Може влизаш вътре и не бърдаш. Окей. Защо? Защо, бра? Защо? Защото е лава, примерно. Дали... Искам да ви кажа, че ако някой може да говори с пилета, Гънтър е лъжец и не съм правил нищо с него. Ако намерим където избяга в гората, вика. Не го бътай! Не го бътай! Не, Гънтър, не! Така. Няма да играем в футбол с него, стига. Не, ще do it. Не! Остай го вътре, после знаеш колко време сме се бандвали. Не! How you do this? Не чувам. Свети влезе ли в сервера? Не. Те главича. 75% тегля Witcher. Защо си толкова депресирана? Защото е гадже на коза. Да, pretty much. Explains everything. Nope. Имах пътето и ги размножих и Мишо ги е изял. Не съм ги ял. Да, не ти. Не мога да пия junk food, не мога да пия... Да, можеш да пиеш junk food, да ядеш виски, нали? Да. Не мога да пия разпиля се! Който? Всички този пейкрос по земята. Женски живот на Саша. Виж го, бе, бах ти! Какво? Еми някакво се тъси и пигменът си някакво къ и аз минавам до тях и по едно време нещо им снапва и почва да ме гонят всички. Ники може да са феминисти и да си ги тригърнал с някое действие. Защото имаш пенис. Да. Всички тези зомбита. Говори си с Ива. Здрасти, Цвети. Здравей, Ива. That's how women talk. Между другото, искам да обзървате това. That's how women talk. Между другото. Ако някой никога не го е виждал или чувал това нещо. Да, ние в класа сме само момчета. Знам. Ние си правим съркъл. Ние си правим съркъл джърк всеки ден. Здравейте, аз съм Клайд и обичам да пика в ръцете на други мъже. Клайд, защо толкова съкваш да спасяваш хората? Еми защото Цвети вижда нещо и почва да го копай. Цвети си има проблеми явно. Ела так му ще те прати точно в доджо. Къде ище? Как ище? Тук съм. Само сходя, обръщам се, няма Цвети, изчезва. Ама, исках да взема редстоуна. Да. Фъфи, намерих ти Кон. Защо такова шпони отзад? Ще го пипам отзад, за да му е по-удобно на Фъфи, когато... Сенпай знае как да спечели сърцето ми. Единственият начин всъщност е да си изплатиш е да ми намериш розов кон, който няма в Майнкрафт. Той в момента... Той намерих ти розов кон и гледа едно прасе. Аз го гледам както пита да го качи в доджото. Дали верно? Това направо ще те спукам от бой човек. Някой да ми подготви фенс. Пак някой ми е грифъл, бе. Пъфи, къде си? Сенпай, къде е къща на... Лайт, спри да ми грифваш тук в тунела. Какво съм ти грифъл? Нищо не съм правил след ония път. Ти вече забравяш какво правиш, такъв си маняк. Не, нищо не съм правил.
Маняк. Намерих ти кон, Флъфи! Ела така, ти е така едно само. Ти се променя. Сори, Нива, прости ми, или ще трябва да се убия. Без теб не е същото. Не мога да живея така. Вие да не сте открили наскоро Българ, защото Цвети наскоро го откри. О, много давно. О, бе. А защо се хайпнахте толкова? Заради филма? Какво? Защо изведнъж почнахте да използвате фрази от Българ? Аз винаги съм използвал фрази от Българ, просто никой не ми обръща внимание като ги използвам. Вау. My whole life. Придобива смисъл сега всичко. Моментите ни, Саша. It's all connected, да, точно. В момента флешбекове от всекъде. Всичките глупости, които съм Виетнам. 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 Някой има ли лопата от тебе, мамо? Ти имаш лопата горе. Ама дама е горе. Какво съм груб пред цялото време си ебах? Бах ти, човека, честно. Аз си мисля, че сме приятели, то 4 години мисли, че Ти нещо си има друг, вече, който познава. Ти си Аз друг. си мисля, че имаше нещо между нас. Женените, отнесе Кой? малко. Бах, мамо. Къде е кой те запознах? Еми не знам, Клайд с когото се запознах го игнорираше 2 години. Знаеш къде? Ти го уби. Да, ти го уби. Ти ме игнорираше 2 години, докато почне да ми говориш, защото Клайд е играл Терария. I'll propose already! Бързо, Какво? човек, да. Човек, често брат, прости ми, бах мамо и бах ти майката. Я го махни, че да ви си Да, хабакирката. я го махни. Аз знаеш как го, аз направо го забих, лайт, написах му в стаята, всичко свърши. Аз имам стая. Аз забравих, че тя тръснах. На между другото тръснах в устата. Аз мисля, че е Ива. Добре. Не. В моята стая влизат 15 същества в секунда, брат. Сега гледам някакви боболечки си летат, някакви хлебарки си пълзят, паяците се изяждат, другите мухи, Маса комарите с ме нас. хапат. Пак. Все едно играя навън направо. Това е направо 4D Майнкрафт. Майнкрафт свищов. Цвети. Знаеш ли защо в свищов слагаме решетки на прозорците? Защо? Че през нощта комарите да не ни изнесат. Не се ебавам, Слава не се ебавам. Богу, Знаеш това какво правят? Взимат те носата и те впускат от високо и после те изяждат. Точно да я правим. Да, не се е бала. Те за да те натрушават да си кръв. Totally legit. Тотали, да. Не, Сенпай, не е толкова надълбоко. Не, Сенпай. Ще влезеш в тънкото ми черво, не? Щупихте има, вижте какво направихте. Щупихте има, браво на вас. Ива Дотек сека soft working again. Свърши! Please. Искате ли да бъда Преслав? Голан. На майка ти путката. Браво. Ти беше някакъв импрешън на преса. Нали? What? Ненормален. Аз ли бе? Ома го още един комар. Глас! Глас ми! Глас! Глас ми! Глас! Ще гледате ли филм? Защо не? Ние ще идем до паметниците и ще вземем бира. Да, така, да. Да, ще правим бурен секс на Така ли паметниците. му викате младежите бурен секс? На филма. Той поколение не знаят нищо за Сладореда. Как изглежда? О, някакъв странен има навънка. Аз още не съм си завършила. Махай за къш! Къш, Не. Нямаме храна, нямаме пари, бягаме. Спред вратата, бързо вратата. Не, стой надалеч, нямаме храна. Сериозно, нямаме и монети нямаме, на здраве. Здраве. Мерси. Нямаме монети. Той ще ме убие.
О, не, безсобника, безсобника! Излязох от Блокирайте къщата. пътищата, Къде са блокирайте всички? пътищата. Блокирайте Къш, пътищата. къш, Пазим къш. се от бездомници. Ама да, толкова Не, прекрасно не, къща. не. Пак се опитва. Какво правите? Опитваме се да предпазим. Бездомника! Има бездомник. Ще опитваме се да... Ами ще ме убийте още малко. Ети дойт, яж дойт. Там има черви. Къпни си Ако ми шепите черви. нещо, ви чупа главите. Кой тири? Тири ма? I shall be навън ма. Абе, не за това! Страх ме да си видя къща. Криса, Цвети! Криса! Закопах Цвети! Цвети, стан Мразя там! ви! Цвети, не изризай! Има бездомник! И на мен ми То трябва да принцип казвам, голда е какво се чудя. безполезна, макар. От ли си? Знам. Голда е голда. Golden Cock and Balls and Golden Rails. Да бе, аз върху злато смисъл много пък. Знаеш колко смешно бягаш. Да, наистина много смешно бяга. Аз ли? Ти да. Аз си направих спалня. Ой. Да изкопаеш дупка и да я сложиш легло в нея, не се нарича спалня. Не. Отправих си я. Имаш крипър в градината. Не. Не ти, Добре. Сашо. Добре, моята е спокойно. Имам какво? Имаш крипър в градината. Защо обичат толкова градината ми? Разкарте го. You touch my tra-la-la. My ding-ding-dong.